И тук искам нещо да споделя с вас, което смятам, че е много важно. Ако искаме днес да изградим едно успешно общество, в което на всеки негов представител може да бъде максимално полезен с уменията си, с опита си, дали е разумно да ограничаваме онези членове на това общество, които се различават от мнозинството по някакъв признак, било то сексуален или цвят на кожата или нещо друго, по религиозни убеждения или липсата на такива. Мечтая за момента, в който мнозинството политически партии, независимо от идеологическата си платформа, започнат да номинират кандидатите си не заради етническата идентичност или сексуална ориентация, а заради опита им и ценностите на свободата и демокрацията, които тези кандидати защитават. И това няма да се случи обаче от само себе си. Тук ключовата роля е на всеки един от нас. Знам, че не е лесно. Знам, че може да загубим приятели, работа, че може да бъдем отхвърлени от нашите близки. Но нима имаме нужда от приятели, които не може да са до нас в най-трудните ни моменти, или работодатели, които ценят повече това как изглеждаме или с кого правим секс. Ja,